Здравейте и днес снимаме на Soldier Elite, нещо такова беше. Това ще е първи епизод и сега да започваме. Аз ми е играл играта, но пак ще почна за тренинг за вас. Да видите. Какво това става просто. Така, не ми трябва се. Има една месец на едно я мраза. От тук ли беше, сега не помня откъде трябваше да се мени. А как се увеличаваш? Как се увеличаваш, бе? What the fuck? Ф! Ф, да. Упс. Значи първо трябва... Да, сещам се какво трябва да направя. Значи първо тичам. Сега за... Какво трябваше да направя? Чак... Махни се, това ми писна. Отдавна не съм играл тази игра. Movement, Miles Wheel, Move Faster, Left Control. Run, Lock and Sneak to the tree, when you should be to pass the obstacle. Аха! Първо тичам бе. След това се забавяме. След това сниква. Така е, просто нещо стана. Така. Добре, какво беше се път... Ииии, мръзна е тази игра! Мръзна е тази игра. Мръзна я, мръзна я, мръзна я. Ето. Направихме го, е. Ох. О, кръпо ма боли. Мама, му да има. Тя видеоклипи ще са по 10 минути. С тим кракинг от компютър. Упс. О, това тук ли? Това е много готино. Значи, Space. Кабум тепи. Пуф, пиф, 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 пиф. Направихме го. О, фак. И там е си, я знам. Извинете. Са пуф. Какво искаш от мене? Оу. Що? Сник да не ми не съм хим уитен гън. Ето. Да, да, да. Забравих. Туф. Не го трепа, а? Пум. Уи!
да, това тук сега. Сега тук трябва да си извада. The rectangle. Isn't it? Boom! Yeah! Мама говори, съжалявам. Не съм сам. Така. Йо-йо. О-о, о-о, о-о. Замок. Спикъп. Ма, нали трябва го пред... Тихо, тихо. Съжалявам за това. Ай сега, сърч. Тай, сега тук ма ще трябваше да... Така... Оу, фак. Как се накланяш? Lean left shift. Охо, охо. Мамо, тази мисия е мраза. Пак! Що е мое така да го утрепа? Пак ли? Мраза. Кво искаш? Трябва го целя в главата. Ма, ма, на, уби го. Бах ти. Е. Мразей! Не знам. Добре. Тъпа мисия! Ту-ту. О, аз тичам. Уопси. Трябва. Йес! Yes! Направихме го! Най-накрая! Добре, това вече знам какво да го направя. Ц. Така, значи, тап. А тук взимам сега. И зайте ми. Така. Трък. Така, това се издава звук. И като идва ето този, ще го убием. Добре. Фак. Мис клик. Трябваш да го чакам. Е. Последен опит. Има един патрон само. Трябва да го убим. Трябва да го убим. Как това го мисля?
написано нахуй, what the fuck? Ка, това ще продължи 11 минути, защото... Това ще да е последната мисия. Как можах това да го пропусна, хора? За какво толкова ме излага ти, бе? Fuck this. Мразя я тази игра, защото... добре, просто не мога да игра. Аре, по-бързо идва и трябва да свърши до 12:30. Мале, за малко свикам, пак ще да се прицака на нещо. Така, това ще е за този епизод и ще се видим в другия. Чао!